Здравейте, господин Бонев. Здравейте. Благодарим, че ни приехте и се съгласихте да гостувате. Аз искам да ви благодаря, че след толкова години ви виждам отблизо, следях ви само по телевизията и ви се радвах първо на желанието ви и на професионализма, който проявявате, за да рекламирате футбола не само в България, а и в цяла Европа. За мен вие сте ми приятели от годините, когато се говореше с много добри чувства за футбола и ще ми бъде приятно винаги да разговарям с вас. Благодарим. Сезоните се сменят, времето минава, но големите събития остават. Сега всички говорят за юбилейния матч на Христо Стоичков, но в историята и твой бенефис. 84-та година, 16 септември, Пловдив, за първи път у нас за такъв матч идват Франц Бекенбауер, Боби Мур, Волган Коверат, Лев Яшин, Гжего Шлатов. Как се случи всичко това? В един момент, това беше в началото на сезона 84-та година за първенството, влизайки да играя срещу Черно море, разбрах, че желанието ми да играя в футбол е много по-голямо от възможностите ми. И реших да се откажа от футбола. На събота беше този ден и в понеделник ръководството на Локомотив ме назначи за старши треньор на отбора. И от този ден започнаха не само нашите ръководители, а и целият град, имам предвид партийните ръководители тогава, да говорят, че е необходимо да правят един бенефисен матч в моя чест. И трябва да ви кажа, че изключително голяма подготовка проведоха нашите ръководители и най-вече един ваш колега, който направи всичко възможно да покани най-големите звезди от моето време. Гено Бахчевански се казва и винаги ще се бъда благодарен, да. И веднага започнаха да организират билети, да влизат в преговори. Факта, че тогава си спомняте, бяха треньори на отбора, световен отбор са водиши, но повечето бяха футболисти от Европа. Бяха Стефан Ковач и Райко Митич. И звездите, които ти спомена, плюс една изключително голяма наша комшийска звезда. Това е треньора, мисля, че след Стефан Ковач, той е най-известният треньор. Луческо. Луческо, да. Той присъстваше на мача. Най-колоритната личност тогава беше почетният ни гост Лев Яшин. И трябва да ви кажа, че 55 000 души имаше на стадиона тогава, 9 септември, нещо невиждано. Партийните ръководители и Общинския съвет, или тогава беха градски съвет на партията, ме провъзгласиха за почетен гражданин на Пловдив, но няколко дни това беше един изключително голям, не само спортен празник, а въодушевление за целия град. От цяла България идваха хора да видят отблизо тези големи звезди. А все пак имаше тогава желязна завеса. Нали, все пак два режима, никой не направи проблем за приси. Никой не направи проблем. Напротив, всичките партийни ръководители, които тогава не си мръднаха пръста, някой от тях, казваха, че те са допринесли много, за да се състои тази среща. Важното, че е имал. Точно така. Да. Най-ценният подарък от футбола, който пазиш, или спомен, който ти е на сърцето? Значи, да, спомени има много. Подаръци наистина съм получил, но имам, тъй като няколко дни след този бенефисен матч, Лев Яшин замина за Будапеща да уговаря среща на ветераните. Той ми подари една кристална ваза, подписана от него, и той ми остана най-ценен, защото след няколко дни на него му отрязаха крака, ако си спомняте, и след няколко месеца почина, и затова това ми е много ценно от вратар, който смятам, че дах епоха.
Обикновено подобни срещи завършват в полза на юбиляра или наравно. Имаше ли сценарий тогава? Нямаше никакъв сценарий. Волган Коверат беше отишъл на също такъв матч на ветерани в Япония и когато пристигна, забавя се полета и точно преди да започне матча, той от събликалната съблича се, облича екипа и влиза и, ако си спомните, Жеков беше в този състав, защото нямаше централен нападател. И те му казват, че влезеш второто по време или след малко. Не, аз съм дошъл да играя за Христо, а ние имаме много добри отношения с него, тъй като на мен първия ми матч за националния отбор беше 67 година в Хановер срещу тогавашния ГФРЕ. И не знам по какъв повод съм му подарил някакъв коняк и мастика българска. Когато бях в Кьон на тренерската школа, много често той живееше на 30 км от Кьон в Хенев, където има спортно училище и в, долу в килера му ми показа двете бутилки с надпис, че са ми подарък от Христо Бонев, който има първи матч с националния отбор. Това са неща, които много трудно биха се забравили и досега поддържаме много приятелски отношения и с него, и с Бекенбауер, благодарение на вашия добър приятел и мой, как да кажа, мой, аз го имам като роднина, вице-президента на Футболния съюз Михаил Касабов. Имаш ли си любим гол? Примерно за мен е любим от твоите голове срещу Уругвай на световното. Да, наистина, той е след едно центриране на Воен Войнов. За първи път съм скочил между много хора и с плонж вкарвам гол с глава, което беше това, беше нещо като патент на Гунди. Гунди вкарваше много такива голови, и, но за мен специално много важни са били головите в националния отбор, които спомогнаха за два пъти България да се класира на финали на световното първенство и в Мексико, и в Германия. И съм горд, че съм оползотворявал труда на футболистите, които са играли до мен и ми се е отдавало да бележа голови. Ако си спомнете... С Португалия спомням аз, Дени Бонев, там тези два мача бяха страшни. В Лисабон, да, и два на и казаха, че стадион луч замлъкна. При 2-1 те вкараха ни гол да изравнат 2 минути след продължението. Та имаме много, много приятни случаи, а за класирането ни в Германия на финалите, от 13 гола, които беше вкарал българския национален отбор, аз имах щастието да вкарам 9 или 10 гола, благодарение, пак казвам, на изключително големия труд на тогавашните мои колеги в националния отбор. А какво се случи на световното, на финалите тогава? Нещо да ни кажеш от кухнята. 16 отбора финалисти в Германия. 74-та година. Бяхме близо на минути на нещо, матча с Португалия тогава. Не, с Уругвай. С Уругвай поведахме 1-0, ако се спомнете, след моя гол, след центриране на Войнов. И една минута преди да свърши матча, което ще да бъде първа победа на националния отбор на финали на световно първенство, от липса на опит на Горанов, вратара, вместо да задържим, да по-професионално да погледнем на въпроса, да задържим топката, да забавим, както правят най-големите отбори в света, бързахме, подаде мисля на Цонио Василев. Той искаше да намери Воен Войнов с пас, откраднаха топката и след това му мида под корема и изравниха. След феновете от години се разказва една твоя крилата реплика. Христо Бонев излиза сам срещу вратаря, но спира и го пита. Вляво или вдясно да ти я вкарам? Има ли е наистина такъв случай? Не, да, това е, наистина има такъв случай. Това е на матча с Ботев Пловдив на стадион 9 септември. Тук имаше един вратар, който беше и при нас. Много добро момче, обаче нервак. И като правим едно двойно подаване с Тодор Иванов,
И излизам сам срещу вратаря и го виждам. Но резултата беше такъв, че можеше и малко да настъпи някаква шега. И спираме топката и го казвам, къде искаш да те вкарам? И той се обърна с гръб и я вкарах така. Не искаше да ми отговори. Е, не искал унижението до края да изпитам. Имаше такива моменти, но... Е, това тогава беше съвсем друг футбол. Тогава ние играехме, за да изпитаме удовлетворение от тая... Романтика. Игра, а хората ни се радваха на играта. И за мен, не знам дали някой е споменал пред вас, но за мен футбол е изкуство. И не знам защо не го класират като изкуствата, защото, примерно, един, който артист, играе в театъра, нали? На него му дават ролята, той се прочита, научава и излиза пред хората да каже. Ние колкото да тренираме, треньора колкото да ни показва, има 11 души, които ни пречат да го правим това. И затова е най-трудното изкуство в футбола. И затова е обичан от целия свят. И така ще бъде винаги. Заради събитията около юбилейния мач на Христо Стоичков правим това интервю на запис преди двобоя. Изменихме малко схемата, налага го. Как приемаш ти този мач на Ицо? Аз смятам, че отдавна трябваше да стане това нещо за Христо Стоичков, защото първо моите отношения към него са както баща към сина. Аз познавам и неговите родители, били сме заедно много пъти и смятам, че той с това, което направи за България, заслужава не само уважение, много неща заслужава. Той е знамето, където преди години, като споменеш името Стойков, не знам защо така го наричаха в Испания, веднага свързват България. И сигурно хората по този начин са научили къде е България, защото по наше време никой не знаеше къде е България. Ние играхме в Швеция, ако си спомнете, 2-0 ги бихме преди световното в Мексико. И дори от посолството, може би, някои хора не са знаели къде е България. Но Христо Стоичков, какво така? Аз мисля, че е трудно да намериш думи, с които да определиш какво е направил той за българския спорт и за България като държава. А за теб къде е Христо в историята на световния футбол? Сега в последно време има много звезди, но по времето, когато той игра в Барселона, аз си спомням и вие си спомняте мача, който накара Йохан Кройф да го вземе в... Спомняте ли си един гол вкара в Испания, когато е копна? Да, на Нолка, 2-4. Тогава, може би, един или двама футболисти от неговата класа могат да го направят това. И когато дойде да играят финала за европейските шампиони в Атина, с моя малкия син отидахме да го видим. Аз пред всички гърци съм казвал, че такъв футболист не е имал Барселона до тогава. Може би е имал в по-ранните години, но той беше наша гордост. И един случай ще ви кажа с него. Вечерта, като отидахме да го видим, а първо бех на тренировката, и отидах да се видим с Кройф и го питаме вечерта. Отидахме на кафе с сина ми и до него беше Ромарио. Ромарио, знаете, класа световна, то нашия се държеше, все едно, че му сега му да дава ръка да влезе в отбора. Такова се му чувства, точно така. И го питам, Ицо, утре какво става? Как ще върват нещата в... Не се притеснявай. Излизаме, 2-3 гола им вкарваме стоя и така го посочва, Ромарио посочва. И сина ми, той беше мъничек студент, беше в Атина и го гледа така и ми казва, тате, той какво говори? Не викам, той така си говори, тате. Ако не говори така, няма да е Стоичко. На другия ден 4-0. Загубиха 4-0. И отиваме, той трябва да дойде от вечер, майка му и баща му бяха там, брат му, сестра му, ще имаме банкет български. Докараха му от Испания специални кашони с вино на неговото име. Пълна тишина в един 5-звезден луксозен хотел. Този Нунес беше седнал в едно хотелче и не се вижда човека.
Кроев на мръщина, аз само му кимнах. Няма го нашия. Къде е нашия Стоичков? Ами на допинг проба останал. Влиза. Все едно, че той е вкарал 4-те гола и са били Барселона. Кога той отиде при Нунис, удря го по рамото и века, няма нищо, бе, другия път ще я вземем. Това е Стоичков. Той затова, ако той се промени, той няма да е той, който ние го знаем. Да. Той ни е признавал, че от теб е научил, че за първи път е титуляр в националния отбор на лагера и като асистент на Христо Младенов. Да, Бог да го прости. Си го извикал и си му казал, готов ли си утре, така и така. Така ли е това? Аз си го обичах много него, защото знам много... Той в Марица малко игра, след това като отиде футболист в Харман Ли, тогава покойният Иван Колев, той е бил човека, който от Харман Ли го е завел в ЦСКА. С джипката. Да, не знам с кой е, но... Ей, ти си го минал този път с джипката. Да, и не с джипката, му откраднаха от Пловдив. И отивам и му казвам, викам така и така, говорихме с Христо Младенов, иска да играеш като титуляр. Викам, страх ли те? Кой бе? Нали ги дърна, как така прави? Кой си? Ще ги изям, ще ги изям. И беше, той от малък си е такъв. Той е голям, във всичко е голям. Колко е общото между Христо Бонев и Христо Стоичков като футболисти, като личности, като пловдивчани? Не на последно място. Да. Е, като пловдивчани, сега той е роден тук, ние се гордеем с него, но неговата кариера е в ЦСКА, в Барселона, докато аз съм много по-голям от него, нямахме тая възможност, не съжалявам, защото така ми е била съдбата. Но... Той си остава идол и в Пловдив, и в България. Като състезатели, най-лошото е това, че много хора сравняват различни поколения, което не е правилно. Примерно, аз, Гунди Дермеджиев, играехме друг футбол. Те казаха, че за миналото 20-летие, нали, Гунди е номер едно, Стоичков е номер две. Аз съм много... По какви критерии са избрали хората това. Примерно, Гунди е недостижим в много компоненти на футболната игра. Както и Стоичков е неповторим в нещата, които правиш и на терена. Единият, примерно, Гунди играеше централен нападател, Ицо Стоичков играеше по-назад и отляво. Как да ги сравниш? И затова аз смятам, че те и двамата са си номер едно. Колко време, една по-неприятна тема, няма да имаме футболист български в голям европейски отбор, според те. Колко време още? Ако трябва да бъдем откровени, имайки предвид цялата обстановка или цялото състояние, не само на футбол и на спорта ни, в България на какво ниво е, смятам, че много трудно някой изключително голям талант може да се развие и да направи това, айде да не кажем с Стоичков, защото Стоичков е гений, той е недостижим в... Но да излезе да играе, примерно, сега виждаме на последно време Чочев, но играе в един отбор, който изпада. Нямаме някой футболист... Поста му е малко такъв дефензивен повече. Който да излезе, да поведе, да бъде лидер в някой европейски отбор, с когото да се гордеем. Те питахме как се работи в чужбина. Гърция, Кипър, Германия. Доволен ли си от горбета си или не се ли отказа много рано от тренерството? Доволен съм от пребиваването ми и в Гърция. Като футболист не много, тъй като те младите момчета в АЕК питаха ме, понеже аз оставах да им показвам някакви технически проблеми, и ме питаха, даскале, колко годишен си? Аз вика, какво те интересува тебе? Аз бях 34-35 години. Не, вика, защото пишат вестниците, че имаш същите години на Акрополис. Иначе, като треньор вече от Панатинайкос, с възможността да работя в Панатинайкос и да стана шампион, ми отвори вратите след това в Гърция и в Кипър. И след като вече така, аз смятах, че като се върна в България
И ако имам успех с националния отбор, ще мога да... Целите ми бяха много по-високи. Но много хора ми казваха, виж, кога не дей да забравяш, че си българин. Няма да е лесно, примерно, да пробиеш в Испания или в Италия. Няма и до сега такъв случай. Да. И там ми... Там мисля... Не, че сгреших. Напротив, гордея се, че бех треньор на националния отбор, но това не ми помогна да... да продължа нагоре кариерата си. А отиването ми в Германия беше така един компромис. И след това вече, като се прибрах с тук в... знаете, моята любов е Локомотив. Това ме... Няма никой тук. Аз винаги съм сам на стадиона, но това ми е живота на мен и особено след като станахме шампиони при с Ираносян и с Жоро Илиев вече. Тогава започнах всякакви дейности, само и само да помагам на Локомотив. И наближавам се. И намираш президенти. Това ти е специалност. Да, това търся. Винаги. Аз си Наско Узунов. Идва момент, в който знаете как изчезваха нашите президенти и още от другия ден започвахме да търсим. Кво да правим? Последен въпрос. Франц Бекенбауер каза в едно интервю за вестник Труд, че като почетен вице-президент на Байерн, неговата работа е само да ходи на мачове. Така ли и при теб в Локомотив? При мен е съвсем различно. Значи, на мен на стаята ми пише почетен президент, но аз съм в Локомотив, идвам рано сутринта и се прибирам след обед, след тренировка. Каквото има и трябва да се свърши, и мога да го свърша, го правя. И на мачовете, особено на мачове, които са много трудни за нас и сега вече обстановката е друга, но преди много гледах по телевизията, ако поведем, излизам вънка. Да, по-спокоен. Иначе няма да мога да изтърпя някакви лоши поражения. Благодарим ти много за този разговор. И аз ви благодаря и се радвам, че дойдохте в Пловдив.